уважаеми пациенти, смятам, че е необходимо да ви направя една лека инструкция във връзка с фолтест, който се практикува при нас. Фолтеста представлява едно изследване на специфичните точки на китайските меридиани върху кожата на човека. Взема се специфично съпротивление в кожата на пациента със специален уред, който замерва тези неща. Пациентът държи в едната си ръка електрод, а с другата, с другия електрод, аз замервам точките. Измерването е в микроволти, изобщо не се усеща, без болка, без бодене, без някакви вземане на кръв, урина и такива неща. Само чрез докосване се взема сигнал от съответната точка. Тези точки, разбира се, са много важни и трябва да се знаят и да се улучват. Трябва да бъде специалиста подготвен. Така че аз подготвям много курсисти, някои от тях са толкова добри, че се гордея с тях. Така. И отклоненията в показанията съответстват на отклонения в органите, които са свързани с тези меридиани. Измерването заедно с всичко трае 1 час. За 1 час аз се справям да мога да открия кои органи са засегнати, какъв патоген има, ако има патоген, и какво лечение да се приготви. Това е едно идеално лечение, което е специфично за всеки пациент. Като знае човек, че ще дойде на фолтест, трябва да знае, че ще го помоля да свали металните бижута, защото смяната на бижутата може да ми даде отклонения в сигнала. Днес съм мерила с едно поле, утре ми дойде с друго някакво поле и то ми дава отклонения в сигналите. Аз желая да бъдат сравними резултатите днес и утре. Също така не е желателно да дойде дамата цялата напарфумирана и да влияе на сигналите на билковите лекарства. Има едно много важно условие. Без кортизонови препарати, вземани през устата поне 1 ден предварително. Желателно е пациента да е с чисти ръце и с чисти крака. Донесете си добавките, за да видим дали са съвместими с лечението и дали не давате излишни пари. Имайте предвид, че работата е съвместна и очаквам от вас да се отнесете сериозно към здравето си, защото здравето е личен избор